ЦСКА е в Европа. Какво по-важно от това? ЦСКА ще играе в Европа. Ако подценяваш турнира, за твоя сметка си е. ЦСКА си напълни джобовете с кинти и ще играе в Европа. Вече е ясен и жребия. Играеме срещу Рома. Окей, Рома. Жозе Мориньо. Слаб ли е Рома? Не, нали? Другият отбор е Зоря. Зоря вече един път ни отстрани. Зоря е след Шахтьор и Динамо Киев на трето място в Украина. И въобще не е за подценяване. Абсолютно сериозен отбор е. А другият отбор е Бодьок Глимт. Те са втори в Норвегия. В Норвегия не е толкова слабо първенството като нашето. Не си мислете, че ще ни е лесно. Но казвам го не за друго, а защото едни наши сини приятели подценяват този турнир и успеха на ЦСКА днес. За това го казвам. Колко точки според вас ще събере ЦСКА в този турнир? Ако завърши на първо място, излиза директно. Ако завърши втори обаче, ще играе срещу един от третите отбори в Лига Европа. И между другото е напълно голяма възможността да се падне срещу Лудогорец. И тогава не знам. Тогава не знам какво ще се случи. Но все пак, браво на ЦСКА. И ще ви кажа и още някои неща. Хиляди сини фенове вчера се насъбраха в компании, за да гледат мача на ЦСКА. И не защото ги интересува толкова много или искат ЦСКА да спечели. И да продължи. Имаше и такива, но бяха единици. Те просто искаха ЦСКА да се провали, за да сипат обиди и подигравки по техни приятели, както и в социалните мрежи. Всъщност, това беше най-сигурният сценарий. ЦСКА беше в изключително неудобна позиция и спаси от 2 гола от първия матч. Трябваше наистина да се случи чудото, а и на всичкото отгоре трябваше да пази вратата си суха. В противен случай трябваше да вкара 3 или повече гола, за да докара матча до продължения. Матчът започна трудно. Пилзен не бяха дошли на разходка в София и пропуснаха една 100% възможност. Е, не е без помощта на Босато. След това обаче последва магия. Магията на онова момче, което 2 години не можеше да намери своето място на терена. Но винаги, когато влизаше, при всяко негово докосване, при всеки един негов удар и центриране, лъхаше на футбол, лъхаше на класа. Точно това момче през този сезон намери своята позиция. И точно той за трети път през сезона в европейски матч бе силният кос на отбора. Гол и 1-0 за ЦСКА. Всъщност, ние започнахме да си говорим за сините фенове, които обаче няма щастие в Европа. И както е поговорката за българина, аз не сакам на мен да ми е добре, аз сакам на Вуте да му е зле. Лескарите започнаха да треперят, да се страхуват от предстоящето, но ЦСКА трябваше да е търпелив, за да постигне крайният успех. Следваха критични моменти, в които Пилзен показваше острота в атаките си, но късметът беше на страната на червените. Първата част завърши при резултат 1-0. Трябваше още работа за Стойчо Младенов и момчетата. През втората част съдията започна да накъсва мача, да вади картони за щяло и нещяло, а заедно с това дойде и контузията на Вион. И така, усъкътеният червен отбор трябваше да намира варианти и пусна новият играч в състава – Томас Лам. Последва жълт картон и срещу Стойчо Младенов. Последва такъв и за Георги Йомов, но това не спря армейците и армейският дух. Георги Йомов тръгна по крилото, поне че да подава, но си направи двойно подаване с играч на Виктория Пилзен. Секунди след това отбеляза и резултата стана 2-0. От тук нататък спираме да коментираме сините ни приятели. Има много такива, но се бяха покрили по време на матча. А и след матча оставаше още много работа за Стойчо момчетата обаче. Червената армейска чета не спираше. Буквално даваше криле на футболистите на ЦСКА. Те се опитаха да приключат противника още в 90-те минути, но все пак не успяха. Беше трудно. Дойдоха продълженията. Продължения, в които всеки е притръпнал и се надява да не се стига до дуспи. Точно тогава Стойчо Младенов затвори портите на рая за Виктория Пилзен. Той затвори матча, но не по онзи начин, в който преди години го затваряше в европейските вечери и накрая отпадаше с гол на чужд терен. Затвори го по безупречен начин. Последва обаче необмислено действие на Жорди Кайседо в центъра на терена. Всъщност, типично за подобен тип футболист. Въпреки себераздаването си, добрата скорост, на него все понякога му се случва да му липсва футболен интелект. Последва червен картон и червените сърца затиха дъх. Молиха се, поне да се стигне до дуспи. А Стойчо Младенов остана спокоен. Течеше 118-та минута, а Виктория Пилзен още не можеше да отправи удар в продълженията на този матч. ЦСКА опита атака, макар и с 10 души.
Нарушение срещу Георги Йонов и последна възможност в мача. ЦСКА е орисан да прави чудото. Замислих се и казах на моите приятели, този мач го взимаме. Мой приятел Ицо обеща да счупи чаша в телевизора в кафенето, в което го гледахме. Ако спечелим, последва заучено положение, центриране, подаване с глава на далечната града, удар с глава на Юрген Мате и гол. 3-0 за ЦСКА, Ицето побесня, но не счупи телевизора. Всички ахнахме от щастие, очакващи последния съдийски сигнал. Удържахме резултата в последните мигове, а Пюзен не успяха да направят нито един удар в продълженията. Стойчо си свърши работата отлично. Потърсих сините си приятели, за да се заям по-приятелски, но вече промениха мнението си. Вече турнирът беше треторазряден, с слаби отбори. Отборът Гибралтар, отборът Естония, това че Рома, Копенхаген, Партизан, Лас Клинц, Карабах, Паук, Макаби, Тел Авив, Рен, Базел и Фенерът са там, това нямаше значение. Успехът трябваше да бъде омалуважен. Попитах, а къде играят Левски? Защо отборът Гибралтар играят в този турнир, а Левски не може да вземе точки в България? Но отговор не получих. Живи и здрави да сме всички, да има за какво да се заяждаме и да спорим. Но когато ЦСКА побеждава в типичния си стил, притисна до стената и го направи със сърце и дух, нека просто си кажем браво. Нека си стиснем ръцете. Очакват ни 6 европейски вечери. Макар и в трето разряден турнир с няколко милиона в джобчето. И аз не вярвах изцяло след тежките домакинства на армията и нулевото реми с Пирин, прогнозирах 1-1 или 2-1, защото насреща имахме чешки класен отбор. Но съдбата този път върна на Стойчо за многото отпадания с по 1-1 с гол на чущ терен през годините. Благодаря, ЦСКА!